КТБ няма да бъде оздравявана, ще бъде обявена в несъстоятелност и ще започне изплащането на гарантираните депозити. С днешна дата Борисов не е оптимист за съставяне на правителство с реформаторите и дори намекна за възможност за връщане на мандата. Хелоуин, обичан или отричан, за общото и различното между българските кукирски традиции и западните културни традиции. Добър вечер. Това е по света и у нас. Парламентът се отказа да спасява КТБ. Това стана след като управителят на БНБ огласи писмото с намеренията на кандидати-инвеститори, които искат държавата да даде 2 милиарда и 300 милиона лева за оздравяването на поставената под особен надзор банка. Лидерът на ГЕРБ определи писмото като нагло и оттегли предложението, което задължаваше БНБ да предложи действия за оздравяването на банки, заплашени от фалит. Първоначално против оздравяването бяха реформаторите, БСП и Атака. Всички партии обаче се съгласиха с оттеглянето на спорния текст, който предвиждаше спасяване на банката на Цветан Василев. Спорният текст, записан като точка 3, който предвиждаше спасяването на КТБ, предизвика спорове още в началото на дебата. Крайното решение се очерта след като шефът на БНБ огласи пред депутатите писмо за намерения на консорциум, в който участват Държавният фонд на Оман, ЕПИК и Gemcorp Capital. Искров подчерта, че не са ясни собствениците на последните две компании и те трябва да бъдат проучвани. Това, което те искат, първо е участие на правителството с 2,3 милиарда лева. 2,3 милиарда лева за увеличението на капитала, чрез дружество, което да бъде създадено между тях и правителството на принципа 50 на 50. Дори не 51 за правителството, 50 на 50. Участието на консорциума в дружеството инвеститор се предлага да е преди всичко посредством използване на активи, които консорциума възнамерява да получи от Бромак, това е досегашния мажоритарен собственик на капитала, докато участието на държавата се иска да бъде под формата на парична вноска. Кеш. След като чу офертата на инвеститорите, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че желанието да се търси решение на проблема и възстановяването на КТБ е губене на време. А от това нагло писъмце, което прочетохте от инвеститора, който ни предлага да създадем едно дружество, което ние да сме с кеша като държава и после да го търсиме някъде това дружество, я в Белград, я на друго место, тогава всички вкупом ще ставаме виновни. Всъщност, ние гарантирайки вложителите, правим един супер комфортен живот на банкерите, които да си карат яхтите, си строят къщите и като, да не използвам нецензурни думи, ние да извадиме от бюджета парите и да спасяваме банките. И ще предложа или точка 3 изцяло да отпадне. Или да седнем и да се потърси някакво такова решение с финансистите. ДПС, които първоначално подкрепяха идеята да се търсят пътища за оздравяването на КТБ, не възразиха срещу оттеглянето на спорния текст. Предупредиха обаче, че истината за КТБ трябва да се търси и виновните за кризата да излязат на светло. Започва да действа фонда за гарантиране на влогове. Той ще предложи на съда синдика и той ще управлява процесите по придобиване на апетитните, както се изразихте, активи. Ние имаме подозрение, че сегашният директор на фонда, но ще чакаме и ще наблюдаваме всяко действие, е свързан с един икономически кръг, който има свои представители в българския парламент. И той се готви да направи това. Този кръг вече придобива депозити негарантирани на дисконтиране на 50 и на 30%. Още в началото на дебата реформаторите БСП и Атака се обявиха против текста за спасяването на КТБ. Според Мартин Димитров, държавата не трябва да влага пари в закъсалата банка, а решението трябва да се търси само чрез фонда за гарантиране на депозитите. Това е ако държавата предостави гаранция за взимането на кредит на фонда за гарантиране на депозитите. Защото няма движение на пари, няма увеличаване на бюджетния дефицит, а фонда има собствени приходи, с които да покрие взетия заем. Няма такъв инвеститор според нас, който за да спаси 5 лева ще вложи още 500 хиляди лева и който ще се опита да оздравява банка, която е разсипана в общественото пространство и в общественото мнение. Ето защо ние сме против оздравяването на банката с обществени средства.
Вие всъщност искате наистина от тук нататък да се дава индулгенция на всеки банкер, който падне под капиталовата си граница допустима и той да се прави каквото си иска и БНБ да го финансира. С чии пари? С нашите пари. Ние от „Атака“ не сме съгласни. Макар и с различни мотиви, Патриотичният фронт и АБВ подкрепяха идеята да се даде време, в което да се търси път към оздравяването на КТБ. В момента сме изправени пред една чрезвичайна ситуация и мисля, че трябва да се даде и минимален шанс тази банка да бъде оздравена. Ще подкрепим решението, което обсъждахме в Временната комисия. Защо? Защото е необходимо действително не да удължаваме срока, не да търсим незнайни инвеститори от някъде, но да поискаме от някой да ни даде анализ, единственият този някой е БНБ, при различните опции за развитие на този случай, какво струва това на икономиката и какво струва на бюджета. Ако вие днеска може да го кажете, добре. Служебният финансов министър бе категоричен, че кризата с КТБ ще се отрази негативно и върху икономиката, и върху финансовата система, независимо дали следва оздравяване или несъстоятелност. Ще има доста негативни ефекти върху публичните финанси. Бих акцентирал само на един от тях, а именно бъдещите дела, по които страна ще бъде държавата, най-вече държавата, лицето на Министерство на финансите, по отношение на засегнати интереси, както от акционери, вложители, всякакви други засегнати лица. След 5 часа дебати парламентът задължи правителството да предложи законодателни промени, които ще синхронизират закона за банките с правото на Европейския съюз и ще гарантират по-добре правата на вложителите, чиито средства са гарантирани. Протестиращите вложители в Корпоративна търговска банка отново се събраха в центъра на София. За какво настояват те след неочаквания обрат по казуса КТБ от днес? Сега ще разберем от Йордан Димитров. Здравей, Данчо! Здравейте, колеги! Наистина пред нашата камера застанаха хора вложители в КТБ. Те протестираха срещу цялостната обстановка в страната, която е позволила и довела до това състояние на банката и до блокирането на техните средства. Но имаше и много хора, които нямат нищо общо с тази банка и нямат влогове в нея. Те настояваха за това държавата да не участва в оздравяването на тази банка. Нещо, което, както разбрахме, вече няма да се случи след днешното заседание в парламента. Имаше и протестиращи срещу модела КОЙ. Трябва да кажем, че тук днес сред множеството имаше и хора, добре познати от протеста срещу правителството на Орешарски. Виждате булевардът за мен, това е Цар Освободител. Той беше блокиран между 19:20 и 19:40. В момента движението е освободено и спокойно, няма протестиращи. Нека да чуем обаче какво казаха те пред нашата камера. Идеята на протеста и моята лично остава такава, каквато беше и до преди няколко часа, докато милите хора вътре в кавички искаха да спасят една фалирала банка, която толкова години расте на гърба на гражданите. Не желаем ние да плащаме чужди сметки. Искаме съответно да се разкрият имената и на кредитополучателите на тази банка. Тоест ние не сме съгласни да върнем кой отново да управлява държавата. Не съм съгласен аз да плащам за това, за което стана. Ликвидация. Умрелият трябва да бъде погребан. Точка. Подписът на Държавния фонд на Султаната Оман под официалното писмо за намерение разсея днес съмненията омански ли Оманският фонд в България, изразени вчера в предаването още от деня от бившия заместник икономически министър Милен Кирмечиев. По неговите думи, зад фирмата Bulgarian Acquisition Company, собственик на 30% от капитала на КТБ, за която се твърди, че е собственост на Оманския фонд, е офшорка, регистрирана в Люксембург. Факт, който според Кирмечиев противоречи на начина, по който работят всички държавни фондове на страните от Персийския залив. По темата работи Ирина Цонева. Подписът на Държавния фонд на Султаната Оман е един от трите в писмото за намерение, заедно с тези на Gemcorp Capital и Epic Group. При отваряне на официалната страница в интернет на Държавния фонд на Оман се вижда, че той е създаден през 1980 година като част от финансовото министерство на Султаната Оман и с намерение за широк кръг инвестиции в различни сфери на икономиката. При по-детайлен преглед се вижда, че фондът вече е инвестирал сериозни капитали в Северна Америка, Азия, а също така и в Европа. В предаването още от деня с нощи бившият заместник министър на икономиката Милен Кирмечиев, а в момента експерт, работеше активно с арабския свят, каза, че когато се говори за Оманския фонд у нас,
Не е сигурно дали става дума за Държавния фонд на султаната Оман. Днес обаче той уточни пред камерата на БНТ, че вчерашната му теза се е базирала на информацията, че собствениците на банката ще предложат програма за оздравяването й, а един от тези собственици е фирмата Bulgarian Acquisition Company 2, за която се твърди, че е 100% собственост на Държавния фонд на Оман. Тя обаче е офшорка, регистрирана в Люксембург, а фирмата майка е регистрирана на британските Вирджински острови. Затова и Киремечиев обясни, че очаквал в писмото за намерения да фигурира именно тази съмнителна според него фирма. Подписът обаче е на Държавния фонд на султаната Оман. Това потвърждава моята теза на 100%. И тя е, че ако наистина Оманският държавен фонд или който да е държавен фонд на държава от Персийския залив реши да инвестира в едно или друго предприятие, в една или друг бизнес по света, те го правят директно, открито и ясно с името си и подписа си. Поставих под съмнение собствеността и необходимостта Оманският държавен фонд да минава през офшорна компания в Британските Вирджински острови и оттам да мине през Люксембург, да инвестира в българска банка и други бизнеси в България. Киремечиев обясни още, че съмненията му са свързани с това дали освен Оманският фонд, фирмата Bulgarian Acquisition Company 2 няма и други собственици и дали тя не се използва за параван за влизане на неясни и нечисти капитали в България. Трима от изпълнителните директори на КТБ, обвинени за източване на 206 милиона лева от банката, бяха призовани в столичното следствие във връзка с подготвена графологична експертиза. Единственият, който застана пред медиите, беше Илиян Зафиров. Според него КТБ е в това състояние, защото е имало организирана атака срещу нея. Зафиров смята, че дупката от над 4 милиарда лева е измислена и банката може да бъде оздравена без директна държавна намеса. Илиян Зафиров обясни, че оценката на кредитния портофейл се прави по методика, която ще започне да се прилага от 2015 година. Тази методика, доколкото разбираме, доста широка. В нея може да влезе и дракон, и зайче. Така че зависи как се прилага. Просрочията са само 12%. Това смятате върху 5 милиарда лева портфейл. Това са към 600 милиона лева. Тази дупка от 4 милиарда не знам откъде изкопах. Зафиров допълни, че Корпоративна банка е била на ежедневен дистанционен контрол, както и на регулярния на година и половина контрол от страна на банковия надзор. Дистанционният надзор е ежедневен. Ежедневен. Над 50 вида справки в различни разрези, които така са направени, че да се засичат. Тоест, ако нещо е манипулирано, се хваща информацията. Според Зафиров, в банковия надзор работят добри специалисти, с които обаче някой иска да си измие ръцете. Сега в момента се опитват да обвинят тях за това, че не са наблюдавали банката достатъчно внимателно, въпреки че това нещо е правено, и искат под този претекст да оневинят бездействията и действията с останалите участници. Според експерта, случващото се с Корпоративна банка е атака, война и резултат от бездействието на БНБ. Следващата седмица поредицата от разпити по аферата КТБ продължава с одиторите. ГЕРБ и Реформаторския блок се събраха на поредни консултации за бъдещия кабинет. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обаче каза пред журналисти в парламента, че към днешна дата не е оптимист за съставянето на правителство. Той дори посочи, че ако не се разберат с реформаторите, може да се върне мандата и да се стигне до нови избори. Реформаторите отхвърлиха твърденията, че изнудват ГЕРБ за министерски постове. Ден след като преговорните екипи на ГЕРБ и Реформаторския блок се договориха за коалиция на малцинството с парламентарна подкрепа на Патриотичния фронт, Бойко Борисов заяви, че не е оптимист за съставянето на кабинет. Не съм оптимист от това, което чувам като послание от тях. Вчера се обадих на господин Кънев, помолих го да уточниме заедно какво да кажем по КТБ, за да покажем партньорство. Той ми каза, госпожа Кунева няма, като я намеря, ще се обада. И не се обади. Аз ще отида на среща тогава, когато има нещо да подпише. Иначе най-коректно в един разговор 2 или 3 часа да вземеш едно изречение по дадена тема и да кажеш, ама ние това нямаме категорично не или да, и да го размахваш. Преговорният екип на ГЕРБ има срок до понеделник да се разбере с реформаторите. Понеделник би трябвало да имаме вече и разговори за постовете включително. Като не стигнем до споразумение, взимаме мандата, връщаме го в сряда и отиваме на избори. На думите на Борисов, реформаторите отговориха, че срещата с ГЕРБ днес е минала спокойно и не са усетили напрежение. Естествено е, че когато си мандатоносител и носиш отговорността за съставяне на правителство, каквато носи господин Борисов, той иска
да види бързи резултати, но ние искаме да видим сигурност. В последна сметка, сигурността и стабилността беше част от призива и от лозунга на ГЕРБ, така че мисля, че биха могли да проявят разбиране. Лидерът на ГЕРБ отказа да отговори дали реформаторите изнудват за постове. Да, трябваше замълча. Има ли наистина такъв натиск? Не. Категорично няма такъв натиск. Не са водени такива разговори, което значи, че са злонамерени слухове от хора, които не искат да има правителство. Разпределението на постове не е обсъждано на днешната среща. От ГЕРБ чакат позицията на реформаторите колко министерски кресла искат. Изготвянето на споразумение, на коалиционно споразумение се отлага до момента, докато от страна на колегите от реформаторския блок нямаме тяхното виждане за структурата, разпределението на отговорностите и конкретните предложения, свързани с Министерски съвет. И ГЕРБ не посочиха тяхното виждане за квотите на двете формации в Министерския съвет, но все пак подчертаха, че държат на пропорционалност на участието в зависимост от изборните резултати. От днес президентът Росен Плевнелиев започна консултации с всички сили в парламента преди да връчи мандат за съставяне на правителство. От първата среща с АБВ стана ясно, че партията ще подкрепи бъдещо управление, ако от ГЕРБ приемат част от техните приоритети. Какво предстои от тук нататък на Дондуков 2 и кога ще бъде връчен мандата за съставяне на правителство, сега ще разберем от Вера Александрова. Преди да връчи мандат за съставяне на правителство, президентът трябва да проведе консултации с всички политически сили в парламента, пише в Конституцията. В изпълнение на тази процедура от днес Росен Плевнелиев започна разговорите. На срещата на 15 октомври между държавния глава и парламентарните групи беше постигнато съгласие консултациите да се проведат с всяка парламентарна група по-отделно. Най-напред на Дондуков 2 бяха поканени най-малките на АБВ и Атака. АБВ биха подкрепили бъдещо правителство, ако се приемат част от важните за партията приоритети, обяви след срещата Ивайло Калфин. Уточни, че с тях не са водени разговори за министерски кресла. Нас са ни избрали с съответна програма. Ние смятаме, че трябва да има правителство, трябва да има стабилност в правителството, трябва и опозиция, и управляващи да намерят съгласие поне по някои важни национални въпроси и сме готови да го правим. От тук нататък, ако някой се интересува повече от нашите приоритети и нашата програма, това би трябвало да бъде заявено. От АБВ са представили на Росен Плевнелиев приоритетите си в областта на икономиката, социалната сфера и промените в изборния кодекс. Коментирали са също, че е необходима широка обществена дискусия за конституционни промени и увеличаване на правомощията на президента. От Атака не се отзоваха на поканата на държавния глава. По-рано пред журналисти Росен Плевнелиев обяви, че страната ни ще има устойчиво правителство, само ако политическите сили се обединят около програма за общи действия. Вярвам, че устойчиво правителство днес в България може да има единствено и само ако има ясно разписана програма за действие. И тази програма за действие да бъде конкретна, за мен трябва да бъде разписана по месеци, да бъде публична и да бъде посочено на всички в държавата. Коя партия какво подкрепя? Имаме нужда от реформи, които са плод на широк консенсус. Защо да не бъдат подкрепени от повече политически партии? Консултациите продължават следващата седмица, като в понеделник са поканени от БДЦ и Патриотичния фронт, във вторник Реформаторския блок и ДПС и в сряда БСП Лява България и ГЕРБ, след което държавният глава ще обобщи резултатите от проведените консултации. Какво следва от тук нататък? В Конституцията не е посочен срок, но обикновено веднага след консултациите президентът връчва мандат за съставяне на правителство на номинирания за министър-председател от най-голямата парламентарна група. След като веднъж получи мандат, той има срок само от 7 дни, за да предложи структура и състав на правителството или да се откаже. Това означава, че ако Росен Плевнелиев връчи мандат на ГЕРБ следващата седмица, то след 2 седмици трябва да има готов проектокабинет. А за да бъде избран, трябва да получи и подкрепата на мнозинството в парламента. Вера Александрова за срещите на президента с партиите и процедурата за съставяне на правителство. Софийският градски съд оправда Асен Генов и Цветелина Сърбинска за боядисването на паметника пред централата на БСП на улица Позитано 20 и за изписването на надписите, цитирам, "Кой БКП позор, кой?"
Съдия Мирослава Тодорова реши, че не е доказано, че точно двамата подсъдими са извършили деянието, тъй като на мястото са присъствали още 4 души. И че изрисуването на надписа представлява политическо мнение, чието право на изразяване е гарантирано от Европейската конвенция за правата на човека и Конституцията. Вие сте с Посвета и у нас след минути. БНТ с награди и как българският представител на детската Евровизия, Крисия, се готви за конкурса в родния Разград. Вижте още: пожар в Париж, горя сградата на двете обществени радиостанции на Франция. Русия възстановява поне до март следващата година доставките на природен газ за Украйна. Така изглежда се избягва опасността от газова криза и за Европа тази зима. Пробивът в спора дойде късно снощи в Брюксел, когато Русия и Украйна постигнаха споразумение при посредничеството на Европейската комисия. Какви са условията обаче? Сега ще разберем от кореспондентът ни Владислав Велев. Здравей, Влади! Добър вечер. До този благоприятен резултат, до този пробив в доставката на руски газ за Украйна се стигна след 7 кръга преговори, повечето от които бяха проведени тук в Брюксел, защото Европейския съюз беше посредник. Накратко, какви са условията? Първо да кажем, че спора и спирането на природния газ от Русия за Украйна стана през лятото заради спор за цената и съответно неизплатени стари задължения на Украйна към Русия. Заради това, ето какви са новите условия. Съвсем скоро, в рамките на дни, Украйна ще преведе около $1,5 милиарда от дълга, който има към Русия за доставката на природен газ, и още около $1,5 милиарда ще бъдат преведени по сметки на руските доставчици до края на годината. Европейския съюз ще бъде като гарант и за двете страни. От една страна Европейския съюз трябва да гарантира, че Украйна ще изплаща на време задълженията си, включително, че ще изплаща и предсрочно газа, който е заявила. От друга страна, Европейския съюз пък трябва да следи цената, която Русия предлага на Украйна, да бъде честна и да бъде близка до пазарната. Още една част от условията: Европейския съюз няма пряко да плаща дълговете на Украйна, а Киев ще използва пари, които вече има предоставени от Европейския съюз и от Международния валутен фонд. Те са в размер на 4 милиарда и 600 милиона евро. Те са за икономическата подкрепа на страната. А колко ще плаща Украйна и каква е разликата с цената, плащана до сега? Да, всъщност, както казах, спора започна точно заради цената. Аз предполагам, че вече виждаме една графика, която показва колебанията в цената. Сега ще обясня защо те са така. В началото на декември миналата година Украйна е плащала повече от $400 за 1000 кубически метра газ. След това тогавашният президент подписва споразумение за търговско сближаване на Украйна и Русия, което пък доведе до протести, но благодарение на него Русия дава много ниска цена на газа – $268. След това на 1 април Русия повишава цената, на 1 април тази година повишава цената с 80%, след това 2 дни по-късно още повишава $485. Именно тогава Украйна казва, че тази цена не е справедлива, че появяват се твърдения, че тя е политически мотивирана. Украйна завежда дело в международния арбитраж, а пък Русия спира доставките. В крайна сметка от днес до края на годината Русия ще продава на Украйна газ на цена $378, а от 1 януари до година на цена $365, което, както разбирам, са средни цени, които са честни, както се казва, и са близки до пазарните. Благодаря ти, Влади Велев, за руско-украинските газови отношения и посредничеството на Европейския съюз. Австрия потвърди намеренията си за инвестиции в търсенето на природен газ в българския черноморски шелф. Стана ясно след днешната среща между българския и австрийския президент. Намеренията засягат следващата фаза на вече дадения на концесия блок Хан Аспарух на нашето крайбрежие. На проведения българо-австрийски бизнес форум Плевнелиев подчерта и, че всеки лев и всяко евро инвестиции от Австрия в България е от стратегическа важност и затова страната ни се отнася с особено внимание и пълна подкрепа към тях. Общата инвестиция е около $1,5 милиарда евро и ние сме
много оптимистично настроени, че в следващите 3 до 4 години България може, разбира се, да намери своите находища на своя собствена газ. И тук отново се връщаме на темата с Южен поток. Дали си даваме сметка, че европейските правила изцяло отговарят и на български интерес? Че трети либерационен пакет ще даде възможност след време, ако намерим българска газ, по същата тази тръба, в същото това Черно море, тя да стигне до европейските и до българските консуматори, българската газ по тази тръба. Така че аз бих посъветвал следващото правителство да отстои националния интерес, като просто изпълни проекта Южен поток, синхронизирано с европейските правила. България, Македония и Албания ще кандидатстват пред Европейската комисия за финансиране на доизграждането на трансевропейския коридор номер 8. Това обявиха на конференция в София министрите на транспорта на трите страни. Кога ще бъде построена железопътната линия между София и Скопие, вижте в следващия репортаж. Една от мечтите за поколения българи да има обща железопътна линия между София и Скопие е на път да стане реалност. На въпрос на посветил нас транспортният министър на Македония Миле Янакиевски увери, че страната има политическа воля по този проект. Да, има, бидејќи денес сме и тука да покажеме и политичка воля од двете страни дека подобрување на инфраструктурата помеѓу двете земји значи подобра економска соработка и очекуваме во 2022 година да имаме изградено железничка линија помеѓу Македонија и Бугарија. Първият етап на ЖП линията от Куманово до Беляковци вече се строи. Вторият до Крива Паланка трябва да започне до година, а третият до Гюешево през 2017 година. Тримата министри подписаха и съвместна декларация за коридор номер 8. Обединихме усилия от това колко е важно България заедно с Италия, бидейки държави членки на Европейския съюз, да лобират пред Европейската комисия целият коридор номер 8 да се включи в Централната транспортна европейска мрежа. За нас коридор номер 8 е много важен, особено за нашите пристанища. Виждаме, че македонската страна работи по въпроса и за това сме мобилизирани да не изоставаме от тях. Така, постоянно протакан поради финансови и дори идеологически причини, сега коридор номер 8 е на път да се реализира. Стига политическата воля да не секне. Правителството в Германия въвежда пътна такса, която ще принуди чуждите шофьори да плащат до 130 евро на година за използването на германската магистрална мрежа. Налогът провокира множество критики, най-вече за финансовата ефективност и за противоречие с европейските закони. Чуждестранните шофьори в Германия ще трябва да плащат 10 евро такса за 10 дни или 22 евро за 2 месеца. Данъкът може да се плати в бензиностанциите или чрез регистриране на номерата на колата в интернет. Новите правила трябва да влязат в сила от 2016 година, а основната им цел е поддръжка на транспортната инфраструктура. Таксата е справедлива, подобни практики има в много от нашите страни съседки. Има смисъл във въвеждането на налог, защото всяко допълнително спечелено евро отива за пътната инфраструктура. Проектът предизвика критиките и на опозицията, и на самите германци. Свободно пътуване за несвободни граждани, пише Süddeutsche Zeitung, заради регламентът в правителствения проект, който позволява наблюдение и записване на всички номера на автомобили. Правителството очаква 500 милиона приходи от налога. Според критиците тази сума е преувеличена, тъй като таксата ще ограничи трафика в страната и ще изисква много административни разходи за налагането й. Стои въпросът и за дискриминация на чуждите шофьори. Таксата противоречи на европейското право, а и приходите ще спаднат значително, което означава, че се впускаме в една бюрократична лудост. Европейската администрация в Брюксел разглежда предложението на германското правителство и трябва да се произнесе дали то е дискриминационно или не. Унгарският премиер Виктор Орбан чу мащабните протести и оттегли предложението си за данък за ползването на интернет в страната. Консерваторът Орбан, който е на власт от 2010, обеща национални консултации по спорната идея. В същото време обаче дясноцентристското правителство на Испания въведе подобен данък. Налогът обаче се отнася за компании, специализирани в търсенето на информация в интернет, като Google, например. Те ще трябва да плащат на сайтовете, които са източник на ползваните данни. Така Мадрид иска да защити авторските права.
Новият данък в Испания беше приет само с гласовете на управляващата дясна Народна партия. Данъкът ще се плаща от така наречените търсачки в интернет, с които потребителят намира информация от различни източници. Такава търсачка е гигантът Google, с чието име пресата нарече новия налог. Компанията и подобни на нея ще плащат на испанските новинарски сайтове, чието съдържание излагат в мрежата за общо ползване. Така правителството на Испания ще финансира медиите и ще защити авторските права. Данъкът влиза в сила от 1 януари. Повечето медии го приветстваха предвид спадналите приходи от реклама в печата от 2 милиарда на 700 милиона евро за последните 6 години. Засегнатите от таксата компании обаче заявиха, че ще напуснат Испания или просто няма да плащат. Новият закон предвижда и глоба до 600 хиляди евро за сайтове, с които се стига до други страници с пиратско съдържание. Лидерът на европейските социалисти и член на Европарламента Сергей Станишев е на 3-дневно посещение в Молдова и Украйна начело на съвместна делегация на ПЕС и групата на социалистите и демократите в Европарламента. В Молдова Станишев поиска да не се нарушават правата на българите в страната при административната реформа и да не се закрива обучението на български език след реформата в образованието. Днес Станишев проведе срещи с премиера и президента на Молдова и предложи българския опит и експертна помощ за приемане и прилагане на законодателството, свързано с споразумението за асоцииране на Молдова в Европейския съюз. И още от света пожар избухна в сградата, където се помещават френските обществени радиостанции, като France Inter и France Info. Пострадали няма, служителите бяха евакуирани. На мястото на обичайните програми сега звучи музика. Причината се изяснява. От 2009 година в сградата се извършват ремонти етаж по етаж. Огънят е възникнал в горните етажи, които в момента се обновяват. Сградата Maison du la Radio е построена преди 50 години. Връщаме се у нас. Огромни задръствания заради довършителният ремонт на Лъвов мост. Заради асфалтиране на северния тунел на булевар Сливница, автомобилите са пренасочени през кръговото движение отгоре. Там обаче ги чака друга изненада – светофар. През целия ден движението в района беше изключително затруднено. Колоната от бавно пъплещи автомобили започваше от Сточна гара и стигаше до Лъвовия мост. Рекордните от 15 до 30 минути отнемаше придвижването в района. Не само затворения тунел, но и светофара на самото кръгово движение направи придвижването в участъка бавно изпитание за шофьорите. Светофара на кръговото е много бавен все още. А трябва ли да го има? Ами мисля, че не. Щом е кръгово, няма смисъл от светофара. Не е много уместно да е тук. То затова е кръговото, за да няма светофари по принцип. Ами може би половин час вече съм в задръстването, но трябва да има търпимост. Все пак нека да си свършат работата и да стане хубаво. Ето тук се пресича движението на автомобилите от булевард Сливница, Мария Луиза, трамваи, велосипедисти и пешеходци. От общината уверяват, че ако го няма светофара, тук би се получил пълен хаос. Беше направена една симулация със специална програма за изследване на задържането, на трафика, на времето на преминаване през кръстовището и всъщност това се оказа най-добрият вариант, това решение. В 24 часа тунелът ще бъде отворен и автомобилите ще могат да преминават директно под кръговото движение. Така повече етапи няма да има, увериха от общината. И традиционно в петък на сайта на БНТ ви питаме кое е най-важното събитие от отиващата си седмица. Гласувайте до неделя. Четиридесет и третото Народно събрание започна работа, разговори за правителство, очертава се коалиция ГЕРБ-Реформаторски блок. Консорциум иска да оздравява КТБ, парламентът се отказа да задължава БНБ да спасява банки с отрицателен капитал. Русия се съгласи да възстанови доставките на природен газ за Украйна след преговори с посредничеството на Европейския съюз. Приключи реконструкцията на Лъвов мост в София. В навечерието на Деня на народните будители, 1 ноември, Министерството на образованието награди 8 изтъкнати учители с наградата Константин Величков. Отличието е особено престижно, тъй като номинациите идват от колективите на българските училища. Ето най-емоционалните моменти от награждаването. Наградата на името на големия общественик, писател и политик Константин Величков се връчва за 10-та поредна година. Положителен стимул на фона на реалността, че да си учител остава повече мисия и призвания, отколкото път към приличен стандарт на живот. Призът се присъжда в 3 категории. Първата за работа с изявени и даровити ученици и техни връстници с специални потребности. За мен е чест и признание да получа тази награда.
огромно благодаря. Всеки ден благодаря на Бога за това, че съм учител и че работя с бъдещето на България. Втората категория наградени съвременни будители е за методическа, творческа и иновативна дейност. Благодаря ви, за мен е чест. Аз вярвам в нашата професия. Наградата Константин Величков получиха и учители, които са се доказали в извънкласните занимания с учениците и работата с техните родители и обществеността. Образованието е сигурната гаранция за бъдещето на една нация. Защото резултатите от образованието не са видими днес, а едва след десетилетия. Коларова призова учителите от до година да се включат в голямата оперативна програма «Наука и образование». По нея до 2020 година в страната ни могат да влязат до 1 милиард и 300 милиона евро. В понеделник ведомството ще изпрати последната част от документи за програмата в Европейската комисия. Българският филм «Урок» взе специалната награда на журито на 27-я кинофестивал в Токио. Лентата е пълнометражният дебют на Кристина Грозева и Петър Вълчанов. Филмът е копродукция между България и Гърция. «Урок» разказва за учителка в малък град, която е изправена пред финансови и емоционални проблеми, а конфликтните ситуации в професията и личния живот са ежедневие. Филмът е замислен като първа част от трилогия за състоянието на съвременното българско общество. В главната роля се превъплъщава Маргарита Гошева, която беше номинирана за главна женска роля на престижния фестивал в Токио. Българската национална телевизия с 4 от 6 номинации на журналистическия конкурс MTEL Media Masters и с 2 от 3 награди, сред които и голямата в категорията електронни медии. Цветелина Атанасова и Мария Чернева показаха как за наука може да се говори увлекателно, но и как се поставят за обсъждане сериозни проблеми. Специалистите вече алармират. Инвазията на чужди биологични видове е едно от най-опасните явления, водещи до унищожаване на околната среда. Звучи ви като сценарий на някой научно-фантастичен филм. Не, това е реалността. Такава каквато я улови Цветелина Атанасова, за да ни разкаже за мидата зебра, калинката алигатор, слънчевата рибка и червенобузата костенурка. Тези организми с чудни имена могат да се превърнат в истинска биологична бомба. Те пренасят болести, завземат територии, унищожават. Затова нелегалният им трафик е почти толкова опасен, колкото и трафика на хора. Пришълците бавно, но сигурно настъпват. А дали ще ни завземат? Финалът е отворен. Финалът на медийния конкурс обаче не остана отворен. Цветелина стана големият победител. Мария експериментира и доказва, че на законодателството нещо не му е наред, щом допуска едно изследване на кръвта в 4 лаборатории да даде 4 различни резултата. В окръжна болница в Пловдив са измерили около 0,48 промила в кръвта на момчето. Много близък до този резултат дават и във Военно-медицинска академия, но най-шокиращи са резултатите от Александровска болница. Така една наредба поставя под съмнение справедливостта на всички присъди и една заслужена награда за зададените въпроси. А докато проблемите не намерят своето решение, журналистите от По света и у нас ще продължават да питат. В следващите минути ще ви покажем Крисия, тази годишния представител на страната ни на Евровизия. Екип на предаването отблизо отиде в Разград, откъдето е 10-годишното момиченце, за да види как протича подготовката й за най-престижния музикален конкурс. В последния слънчев ден преди подранилата зима стигаме до Разград, а пред училище Васил Левски ме посрещат всички деца от 4-ти клас. Дошла съм обаче да видя отблизо Крисия, която ме води в дома си в стария квартал на града Вароша. Пея, уча, пея, уча. Това ли е живота ти? Пея, уча, а играя? Играя събота и неделя. Крисия има строг хранителен режим, а за дрежките и косата се грижи мама. Преди цялата шумотевица около конкурса, детето въобще не е знаело какво е Евровизия, но един ден Слави Трифонов й се обадил и й казал, че тя ще представя страната ни на престижния конкурс. И макар в известността си да е като големите звезди, Крисия си е още мъничко дете. Мама ми вика, че съм бебе, защото си говоря с плюшени играчки. Животът на детето тече лудежки между пътуванията в София, участията, интервютата, показва ми роклите си, обувките си, като всички момиченца и като Мечо Пух, и тя е на принципа колкото повече, толкова повече. Музикалният педагог на Крисия, Свилена Дечева, останала поразена още първия път, като е чула. С какво ви зашемети Крисия? С зрелия си глас първото нещо, което чух, беше един глас, който няма нищо общо с това малко тяло. За един певец микрофонната техника е 50% от песента. Уведомяваме вещо Крисия и взема точно този микрофон, за да извиси таланта си над България. Талант,
за който скоро ще чуе и света. Ще бъде детска планета, приходи всеки мой нощ. Ще бъде детска планета, нашата земя. Филм за живота на Крисия в Разград ще видите утре в предаването Отблизо с Мира, което започва в 11 часа по БНТ 1. Обичан и отричан, празникът Хелоуин, който от няколко години става все по-популярен и в България, продължава да предизвиква полюсни коментари. Според етнолозите обаче, маскирането с костюми не е запазена марка само за католиците и ние си имаме кукери. Разликата: в Съединените щати гонят злите сили в началото на зимата, докато у нас традициите са по-скоро при идването на пролета. Откъде тръгва празника и защо неговият символ е светещата тиква, сега ще разберем от Милена Кирова. Добър вечер! Тази нощ определено тук ще бродят страховити същества на 31 октомври. Лакомствата са в изобилие, а пакостите не се наказват. Докторската градина, както сами можете да видите, се превърна в един призрачен град. Защо? Сега ще ни кажат децата, защо днес се обличат такива страшни костюми. Защото на този празник тези войни, които преди са се били и са се правили на много страшни, за да могат да прогонят злите духове. Добре, а защо в България се празнува един празник, който не е чак толкова български? Защото в Америка си окачват младеници. Защо и ние да не го празнуваме? Ето, както виждате, децата имат отговор на това, като добавим и забавлението. Действително, Хелоуин е един типично католически празник, който се отбелязва още от 853 година. Той е утвърден още от старите келти, които считали, че на 31 октомври започва зимата. Подробностите в следващия репортаж. Дали някой си е задавал въпроса защо се правят тиквени фенери, а не, например, от ряпа? Едва ли. Едни от първите поверия за фенерите на Хелоуин разказват за Джак. Когато приключил земния му път, не го приели нито в ада, нито в рая. Затова дявола му дал едно въгленче да си свети в мрака, а Джак го поставил в ряпа. През годините от разказ на разказ ряпата била заменена с тиква. Фенера от тиква не се слага на масата, се слага на прозореца, за да свети и да прогонва злите и лоши сили. Празник или не е Хелоуин у нас? Този въпрос остава отворен. В интерес на истината подобни обичаи имат повечето от традиционните общества. Ние българите си имаме кукери. Това е отработения механизъм на човека от архаичното или традиционното общество срещу злите, лошите сили. Рогатите, косматите, ператите маски не са запазена марка на Хелоуин в никакъв случай. Те са универсално човешко явление. Според етнолозите, причината да се обличат костюми в различните култури е идентична – да се прогони злото. Затова не гледат чак толкова негативно на Хелоуин. Това беше по-важното до момента. Време е за спорт с Свобода Маданска и добри новини около матча България-Малта. Определено добри новини. След инцидентите, които станаха на матча с Хърватия, в БФС е получено уверение, че България ще приеме Малта на 16 ноември на стадион Васил Левски и то пред публика. Подробностите след малко в емисията. Благодаря ти. Това беше важното до този час. Още новини на сайта ни. От мен хубава вечер. Приятна вечер. Събота, 22 часа в предаването Извън играта по БНТ HD очаквайте звездно олимпийско присъствие. Мария Гроздева специален гост в студиото и Тереза Маринова в рубриката Живот след спорта. Бижуто на централните новини по БНТ Аделина Радева и нейната страст към бижутата. Луис Хамилтън е първият победител на пистата Америка в Остин, Тексас. Сега, точно тук, той може да направи решителна крачка към световната титла. Но Нико Росберг има други планове. Изберете Формула 1 по БНТ 2. Марек Юнион и Кони Добруджа е поредният телевизионен сблъсък в Суперлигата. За първи път камерите на БНТ ще бъдат в новата зала в Сливница, където шампионите от Дупница в този сезон играят домакинските си мачове. Марек започна колебливо първенството, докато гостите от Добруджа имат 2 победи от 2 мача. Какви са реалните стойности, ще разберем в неделя от 18 часа с прякото предаване в програмите на БНТ.
Почти 1 милион лева ви очаква в първото тегляне на играта 6:49. А джакпота на Тото 2 Зодиак е 380 000 лева. Гледайте ни 18:30 БНТ 2. Гледайте решителните срещи от турнира на шампионките наживо в Арена Армеец или пред екраните на Българската национална телевизия. Със съдействието на Бързината е всичко. С безконтактните кредитни и дебитни карти от Фибанк. Моята банка. «20 години Хепи Барен Грил». Be happy! Новият Hyundai i10. Звездата на турнира на шампионките. Група H несъмнено е една от най-интригуващите в Лига Европа, а матчът Евертън-Лил ще има ключово значение в спора за местата в елиминациите. Вечерта на Лига Европа ще ни отведе на Гудисън парк в Ливърпул, където Евертън ще преследва втората си победа и утвърждаване на върха в групата. След 3 равенства в 3 срещи, играчите на Лил ще прекусят Ла-Манша с ясното съзнание, че е крайно време да започнат да побеждават. Не пропускайте Евертън Лил в четвъртък вечер по БНТ 1 и БНТ HD. Евроквалификацията България-Малта ще се играе пред публика. Добър вечер, спортните новини. В БФС е получено уверение, че стадион Васил Левски ще бъде отворен за феновете на 16 ноември. Очаква се сериозна парична санкция и евентуално затваряне на един от секторите заради инцидентите на мача с Хърватия. БНТ 1 и БНТ HD ще покажат пряко двубоя. Лудогорец загряза мача с Базел, срази Марекс 4-0 в мач от 14-тия кръг на А-група. Ранен гол направи лесно гостуването на Лудогорец на стадион Бунчук. В 5-та минута Дяков даде головата идея, Ангуло изпълни ролята на асистент за точния удар на Даниела Бало. После Марселиньо пропусна на 2 пъти преди да удвои, докато само Златко Бонев от Марек затрудни веднъж Стоянов. След почивката Безяк осигури класиката, а в 84-та минута отново Абало бе точен за изразителната победа на шампионите с 4-0. 4 дни преди матча с Базел Георги Дерменджиев даде почивка само на Кейсара и Михаил Александров. Футболистите вече разбраха и те изчерпаха тази емоция, която имат и много по-бързо вече преминават и се настройват да играят и за вътрешно първенство. Не успяхме да се противопоставим на тази бърза тяхната игра и така се постигна тази загуба. Лудогорец, ние сме Марек, има някаква разлика в класите. Цветана Пиронкова изигра последния си матч в турнира на шампионките. Българката отстъпи на Карла Суарес Наваро с 0-2 сета. Пиронкова остана без шансове за полуфиналите още след втората загуба преди ден. Интрига имаше само в първия сет, в който Пиронкова поведе с 3-1 гейма, но Наваро обърна до 5-3. Българката намери сили за нов обрат, но загубен сетбол при 6-5 я разколеба и тя отстъпи в тайбрека на 2 точки. Във втория сет Пиронкова не успя да се противопостави на Суарес Наваро, която поведе с 5-0. Испанката контролираше изцяло мача и спечели след 6-1, с което си осигури място на полуфиналите заедно с Андрея Петкович от група Средец. Часове преди важните мачове от турнира на шампионките, част от звездните тенисистки дадоха възможност на най-малките любители на този спорт от различни български клубове да премерят сили с тях. На корта в Арена Армеец Елина Свитолина проведе открит урок с младите състезатели. Малко преди това те получиха автографи и се снимаха с първата ракета на България, Цветана Пиронкова, преди двубоя и срещу Карла Суарес Наваро от Испания. Тъй като смятам, че е важно да промотираме активния начин на живота в нашата страна, за да имаме едно здраво поколение за напред. И наистина се радвам, че съм тук. Може би така да вдъхна по някакъв начин на малките дечица.
Другите мачове от турнира на шампионките тази вечер може да гледате пряко по БНТ HD. От 23:55 по БНТ 1 е поредният дневник от надпреварата. Томаш Бердих е първият полуфиналист на Мастерс турнира в Париж след успех с 2-1 сета над Кевин Андерсон. Напред продължава и Милош Раонич, елиминирал втория в световната ранглиста Роджер Федерер с 7-6 и 7-5. Монтана пак победи Левски, този път с 3-0 в волейбола при мъжете. Какво се случи при жените? Марици извоюва трета поредна чиста победа в Националната волейболна лига за жени. Този път пловдивчанки надделяха на ЦСК като гост 3-0 гейма в столичната зала Васил Симов. В първата част гостите имаха предимство през цялото време и я затвориха на 22 точки. Втория гейм беше по-равностоен, но Марица се пребори за 26-24. До края пловдивчанки бяха по-прецизни в посрещане и сервис и се поздравиха с успеха след 25-21 точки. Константин Папазов ще може да разчита на всички свои играчи без трайно контузания Брандан Хит в утрешната среща между Левски и словенския шампион Кърка Ново Место. Това заяви треньорът на сините след днешната тренировка на тима. Левски ще търси втора победа в Адриатическата лига. Словенският отбор има само една загуба до момента в турнира. Матчът е в събота в зала Универсиада от 18 часа и ще бъде предаван пряко по БНТ Свят. За втора поредна година зала Фестивална ще бъде домакин на турнира по таеквондо WTF за Купа София, който се организира и с подкрепата на Столична община. Повече от 450 спортисти от 4 нации ще покажат своите умения в надпреварата в чест на Деня на будителите. Първите двубой стартират утре в 9 часа. И преди да се разделим, остана да ви кажа, че теглянето на тиража на Българския спортен тотализатор в неделя ще бъде от 18 часа и 30 минути по БНТ 2. Спортните новини в развитие можете да следите на нашия сайт. От екипа ни приятна вечер! Събота и неделя в отблизо ще видите дезодориращи бомбони, от които ухаете на парфюм. Срещата на един от най-обичаните телевизионни водещи с не един, а цели двама от неговите кумири – Драго Драганов и Дует Ритон. Какво е да си едновременно 10-годишно дете от Разград и най-голямата музикална надежда на страната? Отблизо Крисия, нашият участник в детската Евровизия тази година. Гледайте ни! Започваме точно в 11. Добър вечер, скъпи съотечественици, братя и сестри! Гледайте шоуто на канала на 1 ноември, събота, след централните новини, само по БНТ 1. Гледайте ни! Падането на тоталитарния режим възстанови свободата и правото на избор, а митинг-концертите от 90-те се превърнаха в символ на промяната. Заповядайте на концерт на свободата 1 ноември на площад Свети Александър Невски от 18 часа. Чуйте Милена, Васко Кръпката и Подуене Блуз Бенд, Космическите гласове на България, Революция Z, Ваня Костова и Боян Михайлов, Владо Радулов и Венци Благоев, група Кръж. Концерта може да гледате по БНТ 1 на 1 ноември от 21:45. Порталът на българските общини Кмета.бг представя 264 български кметове във втория национален конкурс Кмет на годината 2014. Изберете най-успешния градоначалник. Гласувайте на Кмета.бг до 31 октомври. С любезното съдействие на Изворна вода, Бачково, избор на живот, Пощенска банка, Телелинк. Тази събота в Животът е вкусен. Мая Вапцарова, племеницата на Никола Вапцаров. България е мястото, от което е тръгнала цивилизацията към Европа. Иван Петрински с продължение по темата храната на великите българи. Конете се използват за всичко. Даже за задоволяване на някои
типично мъжки потребности. Вие хората са били на дълго време на поход? Да, точно така. Новодомците отиваме на гости в Плевен при доктор Йозов. Поеха ме хората и за рамките на 10 дни ми отпуснаха кредита, който му беше необходим, за което съм много благодарен. Тази събота извънредно от 15:45. Къде е главата? При врахя. Как може да изхвърлиш главата? Ще ми взима той главата. Видяхте защо животът е вкусен с Фибанк. Моята банка. Гледайте решителните срещи от турнира на шампионките наживо в Арена Армеец или пред екраните на Българската национална телевизия. Със съдействието на Бързината е всичко. С безконтактните кредитни и дебитни карти от Фибанк. Моята банка. 20 години Хепи Барен Грил. Be happy! Новият Hyundai i10. Звездата на турнира на шампионките. Дал Бог живот и здраве. Качество в автомобилното и имуществено застраховане. Добър вечер! През следващото денонощие облачността ще намалее през деня в много райони до слънчево време. В сутрешните часове на места в равнините ще има мъгли. Минималните температури ще са между 1 и 5 градуса. Вятърът ще е слаб в източните райони до умерен. Максималните стойности ще са между 10 и 16 градуса. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. В Западна Европа и в източната част на континента температурите слабо ще се понижат. В Италия и над централноевропейските страни ще настъпи слабо затопляне. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа ще преобладава слънчево време. Краткотрайни валежи ще има в Португалия и северозападните райони на Испания. Над Балканите ще бъде предимно слънчево. Повече облаци ще се образуват над южните райони от полуострова. У нас в края на тази и през първите дни на следващата седмица над планинските райони ще бъде слънчево и температурите ще се повишават. В равнинната част от страната ще бъде почти тихо, през деня ще има и слънце, но сутринта ще се образуват мъгли. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер! Този филм иска да провери дали България, макар и в съвсем различно време, перипети и мащаби, на фона на балкански пейзажи и чалга ритми, не върви по пътя на американските заселници. Дали фактически тъй нареченият преход не е идеалната сцена на симулацията, дори само защото какво друго да е. И България е една голяма грешка. Авторски документален филм на сценариста Георги Лозанов и режисьора Стоян Радев. Не пропускайте телевизионната премиера на 2 ноември от 21:45 по БНТ 1. Ти избираш. Носиш отговорност. Търсиш път. Поправяш грешките си. Животът ти има смисъл. Усилията на хората край теб не са напразни. Мечтите имат стойност, защото си свободен. Ти избра свободата. Свободата избра теб. 25 години. Нищо вече не е същото. Трябват ми пари, но кредит сигурно ще е кошмарно трудно.
Семейно положение. Девиз. Кръвна група. Наследствени увреждания. Гордост. Степен на окосмяване. Животни. Извънбрачни деца. Обемки. Платени осигуровки. Мъже. Трето зърно. Второ ниво. Вземането на кредит може и да е по-приятно. Новият лесен кредит от FIBank ви дава до 10 000 лева с лесно одобрение само срещу лична карта. При нас винаги е лесно. FIBank. Моята банка. Българската национална телевизия навършва 55 години. Какво по-хубаво от това да отпразнуваме рождения ден заедно? Затова елате на 7 ноември в 16:30 в градинката пред Народен театър Иван Вазов. Там ще бъдем ние, актьорите от шоуто на канала, още любими лица от любими предавания и младите музикални звезди на България. От нас изненадите, от вас страхотно настроение и слънчеви усмивки. Чакаме ви 7 ноември, 16:30 в градинката пред Народен театър Иван Вазов. Честит рожден ден, БНТ! По-силна от времето.